И сега идва ред на една от най-силните социални фантастики в моя читателския опит. Трите тела на Лиу Цесин. Тази книга предизвика буря в литературния свят, определяте като модерен, научно-фантастичен шедьовър. Действието започва по време на културната революция в Китай през 70-те, един превратен период, който поставя началото на поредица събития, засягащи както личния, така и космическия аспект на живота за хората. Запознаваме се с Е Лънцзие, астрофизичка, която става свидетел на жестоката смърт на баща си и по-късно участва в секретен военен проект, който води изследвания за извънземен живот. Личната й травма и разочарованието й от човечеството я карат да вземе решение, което ще доведе до дългосрочни последици. После действието ни връща в днешни дни и случващото се в научните кръгове, както и в живота на още един учен, Уанг Мао, който е изследовател на наноматериали. Но един ден е въвлечен в мистериозна виртуална игра, наречена Трите тела, която отваря очите му за съществуването на един хаотичен, нестабилен извънземен свят. Това, което отличава романа на Лиу Цесин, е, че той майсторски смесва твърдата наука с философски и етически дилеми. Той има дарбата да обясни сложни научни концепции по един лесно смилаем начин за обикновения читател и в същото време да е супер интересно и да те накара да минаваш страница след страница, за да разбереш какво се случва по-нататък. След това идва и търсенето на отговори за мястото на човешката цивилизация в Вселената, за нейния постоянен стремеж да установи контакт с други светове, макар и да има своите страхове за оцеляване след един такъв контакт. Поставят се и актуалните въпроси за това дали човечеството е способно да спаси само себе си на фона на всичките си проблеми – и морални, и екологични. За мен лично тази книга наистина е шедьовър. Тя е първата от трилогия и аз категорично искам да прочета и другите две книги от поредицата.